И отново у нас. Днес Православната църква почита паметта на света Марина. Тя се приема от вярващите като покровителка на брака. Именно нейната икона остава непокътната, след като цяла църква изгаря в село Ляски. Сега местните жители търсят средства, за да възстановят храма отново. Богдан Шербетов разказва, че идеята да построи православен храм в родното му село се родила, докато бил на горбет в Испания през 2005 година. Когато се върна в България, веднага се заел. 2010 година, април месец, започнахме строителството на тая черква. И така събирахме работници тук от селото, работници от съседните села, от Гоце Делчев, от Рибново, от Буково. Момчета строители идваха и така. Вече изминаха 9 години, откакто строиме тази черква Света Марина. Въпреки умората от непрестанната работа и събиране на средства, Богдан разказва, че не би се отказал преди да построи храма. И аз чувствам, че психически съм се изморил, но пред Бога не мога да се предам, защото след като съм дал обет, че трябва да се направи черквата, трябва да стане. Може би още 3-4 години да я строим, но това, което сме оказали, ще го направим. Богдан и Асен от инициативния комитет призовават всички вярващи, които имат възможност да им помогнат с доизграждането. Около 30 хиляди са нужни. Ни повече не искаме ни лев, ни нищо. И моля, призовавам ги хората, които имат сърце, които са християни и не християни, ако могат да дарят или лепта, както се казва, на Господа, на Света Марина, за да може този храм да го завършиме по-бързо. Ще съм благодарен на всички хора, от всички дарители, и те ще знаят тогава, едните поколения ще знаят, че тяхното име ще бъде сложено на свято място. Никога няма да се откаже. Никога. Ние сме дали думата пред Бога, но трябва средства. Ние с тези пенсии как да помагаме? Сколкото можем, с труд, безплатен труд, помагаме. Но с финансови възможности нямаме. Георги Вантов и Костадин Кутов са строители, които работят от началото на изграждането на църквата. Най-вече с труд се помага, защото всичко се постига само с труд. Ако има някои мили хора такива от България да помогнат с нещо, добре дошли тук, никога няма да ги върнем, пък и с труд, пък и с материали, с какво могат, добре дошли да са. За доизграждането на храма открита дарителска сметка, в която всеки би могъл да изпрати средства, за да се сбъдне мечтата на хората в Ново Ляски.